с вашите рисунки, в които ако имам някакви препоръки, ще мога да ги направя, за да може да поправите или да довършите вашата рисунка и вероятността вашето желание да се случи да е по-голяма. Така, ето виждам, че продължавате. Поздрави от Германия, чудесно, чудесно. Виждам, че залата вече почти се напълни и първия въпрос, който към вас съм приготвила, това дали сте си осигурили всички материали. Защо материали? Защото по-добре е да пробвате и да рисувате, а не да сега ще ви включа да видите какви са моите материали, които аз съм си осигурила. Момент да превключа на другата камера. Ето да се похваля. Ето, това са маркерите, с които днес ще работя. Нейрографиката може да се работи съвсем успешно, както с маркери, така и с моливи. Ето, тук съм си приготвила и моливчета. Затова няма значение дали маркери и моливи. Хубаво е да имате две дебелини черни маркери, с които ще рисуваме. Ето как ще изглежда горе-долу вашата нейрографична рисунка. Това е от предишния ни workshop. И затова сега искам в чата да получа вашата отговор. Дали сте си подготвили всички материали? Пишете готови, които сте. Сигурна съм, че по-голяма част от вас това са го направили, но за мен по-важно е дали има хора между вас, които все още се колебаят и нямат никакви материали. Пишете едно не. Сега да видим чата да тръгне. Защото и за вас, тези, които нямате материали, имам решение. Да. Добре. Готови. Да види има ли някой, който все още се колеба и си мисли, че само ще гледа. Готови? Добре. Желанието след малко ще обсъдиме точно какво да бъде желанието ви. Готови. Да, няма ли някой, който се колебае или може би не смее все още да ми напише сега, които все още се колебаете? Намерете си един лист, може и да е от тетрадка, може да и дори да сте рисували, дори да сте писали на него някакъв лист. Нейрографиката можем да рисуваме дори, да разрешаваме проблемите си дори и върху рекламни материали. И си намерете една химикалка. Няма дом, в който да няма химикалка. Защо? Защото само да наблюдавате, процесът няма да бъде много ясен и силен за вас. Нейрографиката е метод, който ние, рисувайки с нашата ръка, създаваме нови невронни връзки. Затова пробвайте и вие усетете с химикалка дори, ще видите, че и върху вас ще има въздействие този метод. Още в първия половин час със сигурност, че всички, които ние в момента сме тук в тази зала, виждам, че цифрата продължава да расте. Вече сме над 225 човека. Чудесно. Сигурна съм, че всички, които сте в залата, ще усетите как въздейства метода върху вас, макар че това за някои от вас ще бъдат първи стъпки, първа рисунка в метода нейрографика. Добре, сега напишете ми, има ли такива, които с химикалка само ще рисувате? Да видя дали вече събрахте смелост, намерихте химикалка. Какво още много важно да си осигурите преди да започнем? Това са една чаша вода. Защо? Защото когато рисуваме нейрографика, ние работиме, всеки от вас ще работи със своя мозък и той има нужда от тази вода. Тя ще ви се отрази добре в процеса, през който ви предстои да преминете. Така. И сега не видях имаше ли с химикалка дори, които ще рисувате, но утре вярвам, че ще предадете вашите рисунки. В момента, в който свършиме този workshop, веднага ще направим албум в нашата група Мега нейрографика с Миглена Костова, в който ще сложите вашите рисунки и утре всички заедно ще можем да ги разгледаме. А сега продължаваме с малко няколко думи за автора на метода нейрографика. Това е професор на философските науки Павел Пискарев, който измисля преди 10 години този метод.
И вече той така се разраства, че ние имаме институт, който се нарича Институт по психология на творчеството, и най-готината новина е, че имаме и български филиал, в който вече нейрографиката може да се изучава и на български. Можете да загуглите Павел Пискаров и ще видите и много негови видеа и много материали, които можете да получите повече информация за метода. Така, а какво всъщност е нейрографиката? Нейрографиката, ето, момент. Нейрографиката се състои от две думи. Първата е думата нейро. Тя е руска дума, на български, ако трябва да я преведеме, това е невронната мрежа, с която невронните връзки, с които ние ще работиме през цялото време. А графика, защото всичко това става с прости графични изображения, които ви показах преди малко. В нейрографиката няма човек, който да не може да се справи. Вече повече от 5 години преподавам, а повече от 7 години рисувам в този метод и съм научила хиляди хора, които с маркер в ръка могат да променят реалността си. Да, точно това може да се случи с този метод. Ние работиме с нашите огледални неврони. Като почнем да рисуваме, ще ви разкажа повече, с които можете да сбъднете, както в този workshop ще ви покажа една практика, една техника, в която да сбъднете едно свое желание. А за какво може да се използва този метод? Може да се използва във всяка една сфера от живота ви. Може да се използва за финанси. Ако искате да покачите вашите приходи и доходи, може да ползвате метода. Може да използвате за взаимоотношения. Сега си мислете всички, които сте си намислили желание, в каква, или които не сте все още, в каква посока днеска ще използвате нейрографиката. Защо? Защото ако не си намислите никакво желание, а просто изпълнявате това, което аз в момента ще ви показвам, то това, повярвайте ми, не е нейрографика. Това е просто едни рисунки, които ние като художници, аз самата съм художник, ние постоянно, дори децата знаете, че обичат да рисуват. Но когато вие към тази рисунка имате вече тема, по която да рисувате, и ако спазвате стъпките, през които аз ще ви вода, то това вече е научен метод. Това, което ще ви покажа в този workshop. Затова може да бъде за личностно израстване, за кариера, може да бъде за взаимоотношения, може да бъде за вътрешния ви мир, за справяне с стресови ситуации, за решаване на важни проблеми, за бизнес проекти, за поставяне на цели, които искате да постигнете. Може с този метод много добре работим за премахване на ограничаващи вярвания. Във всяка една сфера вие може да ползвате този метод. Затова сега ви обещах, че малко ще поговориме. Ето материалите. Вярвам, че вече всички сте си намерили, и дори които не сте си подготвили маркери и моливи, поне един лист и една химикалка. И сега чашата вода, не забравяме, ето пред мен е и моята. Как правилно да формулирате темата, защото това за този workshop наистина е важно. Първото, дала съм ви една проста формула. Моето желание е в рамките на 3 дни да... И сега напишете на листа, ето точно това изрешение, и си напишете своето желание. Само че имам няколко правила. Първото е да не съществува сричката не. Защо? Защото ние в нейрографиката искаме желанието, по което да работите, да бъде това, което искате да ви се случи, а не това, което не искате да ви се случи. Затова, ако има сричката не, задраскайте и ще видите какво ще чуе вашето подсъзнание. Затова сега преформулирайте темата, така че да напишете това, което искате да ви се случи. Много важно е да е в рамките на 3 дни, защото този workshop, техниката, която ви предлагам, е точно поставена за 3 дни. Не случайно съм избрала тази техника. Повярвайте ми, не си поставяйте по-големи цели от повече от 3 дни и има причина това така да се случи. Така, сега, има още едно много важно правило в нейрографиката, че желанието трябва да е едно.
Затова сега прочетете това, което сте написали и вижте дали няма няколко желания. Защото много често, когато работите, особено в този workshop, вие искате да разрешите всички проблеми, които имате. Това е невъзможно с една рисунка да стане. Затова ние имаме цял метод и имаме много различни техники, които в нейрографиката се наричат алгоритми, които са за различни случаи се ползват. Затова, ако искате това да се случи, точно за това правя този workshop. Да усетите, харесва ли ви и искате ли да изучите метода. Накрая съм ви подготвила и прекрасни оферти, от които може да се възползвате. Затова останете до край, ако искате да ги чуете. Така, значи, желанието второто беше да е само едно. След това да е реалистично. Не дейте да пробвате да отивате, да искате неща, които на практика на вас ви е ясно, че няма да ви се случат. Не си хабете времето. Това е един час от вашия живот, който е много ценен. И по-добре да се опитате да разрешите някой и да сбъднете някое ваше желание. Всички, които сте новички, не дейте да искате нещо, което години наред не сте имали възможност да го разрешите. Защото с една рисунка, обикновено нещо, което години наред е било за вас проблем, трудно ще се разреши. Пробвайте сега нещо лесничко. Аз, примерно, много често препоръчвам да пробвате да ви се случи изненадващ подарък. За да видите, работи ли този метод, след като изучите правилата и принципите и вече тогава да се захванете с разрешаване на сериозните ви проблеми. След това проверете дали наистина е конкретно и измеримо. Защото трудно ще ни бъде в рамките на тези 3 дена, ако ви попитам дали ви се сбъдна желанието и вие се чудите дали наистина това се е случило. Просто няма да разберете този метод, ще ви помага ли на вас в живота или ще бъде нещо неясно. Желания като щастие, желания като любов, желания като спокойствие. Сега не дейте да се заемате с такива желания, защото тях трудно можем да ги измерим. Нещо, което може точно да го измерите и в рамките на тези 3 дена, след това да ми се похвалите: Мега, аз имам още 3 клиента. Или Мега, аз постигнах това и това. За това искам сега всички да запишете на листа как ще измерите, че това нещо ще ви се случи. С цифри. Ако искате богатство, кажете: искам точно толкова лева да имам в рамките на 3 дни. Пак казвам, бъдете реалистични. Така. И какво още мога така да ви дам като напътствие, за да бъде за вас наистина да се осъществи това ваше желание? За да го заредите и с още повече енергия, напишете си на листа какво ще направите, когато се сбъдне това ваше желание. Това също е много готина мотивация, която също ще ви помогне за разрешаването на за сбъдването на това ваше желание. Затова продължаваме нататъка и вече преминаваме към рисуването, което вярвам, че много от вас отдавна чакат този момент. Но беше важно да напишете правилно своето желание. Правилно да го формулирате, за да заработи метода за вас. Тук съм ви нарисувала няколко линии. В нейрографиката работиме с прости графични изображения, като квадрат, триъгълник и кръг. Но в този workshop ще работим само с кръгове. Квадратите и триъгълниците се изучават чак във втория курс по нейрографика, защото в квадрата и в триъгълника има енергия, която ние там учиме как да я овладяваме и как да я ползваме. А сега ще работим само с 2 от буквите в нейрографиката. Кръга, всички знаете и всички може да рисувате кръгчета, не трябва да са перфектни, не използваме никакви пергели. Каквото и кръгче да направите, то винаги е кръгче и винаги добре ще изглежда в нашата рисунка. И второто е това, което съм ви показала. Това е нейролинията. Сега направо ще обърна екрана към мене, за да ви покажа как рисуваме нейролинии. Ето, на едно по-малко лище да рисувам линиите.
Да си намеря листче, да не е върху картона. Това е за едно кратко упражнение, какво не бива да правите, когато рисувате. Първото е показвам как е нейролинията. Нейролинията най-лесно мога да ви обясна като една линия, по която обикновенно тече реката. Виждате ли, тя е гъвкава, плавна, извива се, както реката тече. Най-малкото съпротивление, лъкатуши надолу. И има много ясна и точна характеристика, че тя не се повтаря. Виждате ли, ето това е повтаряща се извивка. По този начин ние не рисуваме в нашите нейрографични рисунки. Има цяла теория, защо точно това се случва, но сега няма да се спираме напред, даваме нататък. Хубавото е в нейрографиката, че вие, ако участвате в моите въркшопи, макар и въобще да не знаете стъпките, през които трябва да минавате, и въобще да не знаете каква е теорията и защо работи този метод, при вас също ще се получи и вие също ще имате резултат. Затова слушайте, внимавайте това, което ви казвам, и ще видите, че и вие ще имате резултат. Правата линия също не е нейролиния. Затова ще видите, че с прави линии аз никога няма да рисувам и ето с тези синусоиди няма да рисувам. Ето това е нейролинията, с която ще рисувам. Следващото, което е много важно в този метод, това е, че ние имаме начин, по който може да хармонизираме проблема, с който работим. В случая има една такава теория, че там с нейролиниите ние рисуваме нашите мисли, нашите действия, нашата енергия. И там, където се пресичат нейролиниите, ето тук има едно пресичане на нейролиниите, се създават остри ъгълчета. А всичко остро ние в този метод го приемаме, че е възможна конфликтна ситуация. Може да бъде нещо, което на нас не ни харесва, нещо, което може да ни нарани. Знаете, острото за какво е. Но тук имаме в този метод една много добра практика. Това е всяко остро нещо да изчезне. Как изчезва? Като окръглиме, сега ще ползвам по-тънък маркер, ето това е една хитрина, която може да научите от мене, че с по-дебелите маркери рисуваме, а с по-тънкия маркер окръгляме или, както преди малко казах, хармонизираме, или сега пред очите ви ще изчезнат тези остри ъгълчета. Ето, виждате как аз премахнах тази възможна конфликтна ситуация, която може да се породи от моите действия или от тази линия, на която нейролиния ние нарекохме. Сега ще ви покажа две грешки, които се старайте да не правите, докато рисувате. Първото е да не окръгляте буквално. Често виждам по вашите рисунки, ето така по този начин окръгляне. Това не е окръгляне. Вижте, че точно обратната се получи. Да, наистина е кръгче се направихте там. Но вместо да премахнете тези 4 ъгълчета, тук те станаха 8, още повече. Хубавото е, че винаги, ако така нещо такова сте направили, можете да го поправите. Ето, поправям, окръглям и там, където се появих. И още една грешка, която често виждам по вашите рисунки. Ето, тук пак създадох няколко пресичания. Да са толкова манички вашите пресичания, че никой да не ги забелязва, че вие сте ги поправили. Така, хайде сега вече да се захващаме и да почваме да сбъдваме желанията. Спомняте си, в рамките на 3 дни. И как ще стане това? Първо, искам да си начертаете на листа тези 3 дена, в които ще очаква всеки от вас сбъдването на вашето желание. Пак казвам, който все още няма желание или се колебае, рисувайте като мене за сбъдване на изненадващ подарък. Повярвайте ми, имала съм въркшопи, в които получих 3 изненадващи подаръка в рамките на тези 3 дена. Как рисуваме дните?
Разбрахте с кръгчета. Ето, първия ден. Виждате, че може и кръгчето да не е много точно както с пъргел бихте. Ето го втория ден. И ето го третия ден, в който да се сбъдне това ваше желание. Чудесно! Имам вече на листа тези 3 дена. А сега искам всеки с помощта на ето такива линии, които до сега ви показвам, да напишете, все едно пишете букви, само че сега ще напишете с такава линия вашето желание. Ето аз записвам, че искам в рамките на 3 дни да получа изненадваш. Ето мога още една линия. Подарък. И сега мога да добавя още линии, като си представя какво ще се случи. Сега вие си представете това, което преди малко си спомняте ли на листа, ви накарах да си напишете какво ще стане, като се сбъдне вашето желание. Представете си. И все едно пишете тази линия, все едно пишете с думи това, което искате да ви се случи. И как? Какви хора са около вас? Къде точно се намирате? Ако нямате и реална представа, фантазирайте. Как искате да се чувствате? Може би какво ще кажете? Или какво точно искате да се случи? Добавете толкова линии, колкото имате усещането да изпълните листа с такива ваши мисли. Казахме, че нейролиниите може и да са вашите действия. Може би за вашето желание знаете много добре какво трябва да направите. Добавяме толкова линии, колкото имаме усещане, че сме свършили цялата работа, която трябва да направим, за да се осъществи това желание. Чудесно! Така, и вече може би, вече повечето от вас предполагам, че се сещате какво трябва да направиме. Трябва да окръглиме или да покажеме на нашето подсъзнание, че навсякъде, където се пресичат нашите линии, навсякъде, където имаме възможни конфликтни ситуации, ние ще ги премахнеме, ще изчезнат. Но забележете, първо започваме най-отвътре, с първия ден. А първия ден е днеска и затова хващайте се, хармонизирайте днешния ден, защото някой от вас съм сигурна, че още докато рисуват, ще имате желания резултат. Нейрографиката може да работи за много кратко време. Ние дори имаме такъв алгоритъм, такава техника, в която в рамките на 5-6 минути можем да очакваме резултат. Това е алгоритъм, който се изучава още в първия курс. Нарича се експресен или бързата помощ в нейрографиката. Ето. И затова почваме с първия ден. Ще се радвам да споделяте
ако някой вече получи, защото аз съм имала точно такива случаи в моето ателие, когато провеждам моите курсове. Още по време на първата рисунка една моя курсистка получи обаждане от фирмата, че проблема, по който е работила, се е разрешил, а тя твърдеше, че това е проблем, който години наред е чакал разрешение. И сега, който очаква да усети метода, това е момента, в който ще имате първите резултати от този метод. А това са да получите едно усещане за спокойствие. Дори много често, когато хармонизираме и окръгляме всички тези възможни конфликтни ситуации или всички тези ъгълчета, много интересно е, че почваме дори да се прозяваме. Ето, аз вече хармонизирах първия ден и може всички да погледнете в екрана и да видите колко е различно това, което е по средата, от всичко останало отстрани. Така ще се трансформира и вашата рисунка, ако внимавате и спазвате всичко, което аз правя. Ние това наричаме бионичност, бионично рисуване. Ние имитираме, че нашата рисунка е все едно природата е създала. Който си спомня в часовете по биология, когато наблюдавахме под микроскоп, така изглеждаха и нашите наблюдения. А какво правим и ние? Трансформираме нашата рисунка в нещо, което изглежда красиво, бионично. А защо по този начин работи нейрографиката? Това е благодарение на нашите огледални неврони. Много пъти съм обяснявала за тях. Най-лесният начин, за да обясна как работят, е примера с филмите по телевизията, да речем филм на ужасите. Ние много добре знаеме, че всичко това е сценарий, че това не е истина, че това са просто герои, не са хора, че на тях нищо няма да се случи. Но въпреки всичко, през цялото време се притесняваме и преживяваме всичко това, което се случва на екрана. И сега вие по същия начин, вашите огледални неврони сега ще проработят по същия начин. Защо? Защото нашето подсъзнание не разбира кое се случва в реалността ни и кое се случва просто на листа или в случая, както преди малко ви разказах, на екрана. И затова съм сигурна, че вече голяма част от вас усещат това спокойствието, като ви обещах още в началото на курса, че рисувайки, вие ще имате първите резултати от нейрографични, от този метод. А всички знаем, че това е едно от най-важните неща, да се чувстваме спокойни. Тогава и решенията, които взимаме, винаги ще бъдат по-добри. И всяко нещо, което се случва в живота ни, ще изглежда по различен начин. И сега знам, че всички сте хванали маркерите и окръгляте всичко, което виждате. Аз съм почнала вече втория ден, но много искам да получа от вас обратна връзка. Дали съм успяла да ви предам какво трябва точно да правите и дали вече имате някакъв резултат.
Затова запишете ми как се чувствате в момента. Ще бъде много ценна за мене тази обратна връзка. Да знам дали успявам да ви предада. Вижте, че сме на екран. Дори не сме и на живо в студиото ми, а сме на живо онлайн. Видяхте колко много хора са извън България. Далече, но въпреки всичко очаквам да видя дали имате резултати. Много забавно, спокойна, добре, чудесно, забавно, значи се чувствате добре. Чувствам вълнение вместо спокойствие. Аха, добре. Вече имате резултати. Ура, супер! Чудесно. Да. Наистина нейрографиката може да работи и с такава скорост. И аз съм я изпитвала. Спокойствие и голямо желание да окръгляме. Да, на много от нас това е любимният ни момент в процеса, през който преминаваме. Напрегната е добре. Ани след малко ще кажа и за всички, които имате и някакъв дискомфорт. Много синхронизирана, спокойно, вглъбена, точно така, да. Хубаво е сега да си мислите и за това, което искате да ви се случи. Затова ви напътствах в тази посока. Развълнувана. Така, Руми иска бързо да ни настигне. Не дейте да бързате. Всеки си има своето темпо, с което работи. Всеки има необходимото време, през което трябва да преминете през тази трансформация. Защото с рисуването в нейрографика ние трансформираме реалността, в която живеем. И затова не дейте да бързате с моето темпо. Аз имам много голяма опитност. Всеки работи с темпото, с което си е. А аз работя с най-бързите, за да никой да не ме изостава. А ако някой ще гледа на запис, може просто да спре записа, да стигне докъдето аз съм стигнала и след това да продължи заедно с мене. Затова не се притеснявайте, всеки да си работи със своето темпо. Просто вие имате нужда, вашия мозък има нужда това да се случи. Защото нейрографиката, рисувайки в момента, вие всички създавате нови невронни връзки или възстановявате стари, свързани с тази тема, с това желание, което искате в момента да осъществите. Затова дайте си времето това наистина да се случи. Мотивирана да творя, чудесно, Ванина. Погледа се избистри. Да, сега ще разкажа за всички тези, които имате дискомфорт. Добре, очаквам да ми запишете колко от вас хора имате в момента дискомфорт. Това е много важно и искам да запишете в чата, за да ви кажа какво се случва с вас. Да видя колко са хората, които в момента изпитват дискомфорт. Какъвто и да е. Притеснявате дали наистина се справяте добре. В нейрографиката има нещо много интересно и затова утрешния ден ще го отделя отново на вас. Всяко нещо, което вие в момента работите, имате възможност да бъде поправено. Имате възможност, аз утре ще ви кажа къде можете още да направите нещо, за да се подобри вашата рисунка. Знам, че много от вас разчитат, че в нейрографиката аз ще разчета нещо от вашите желания и като на кафе ще мога да гадая и да предскажа, може би, какво се случва. Такова нещо определено няма. Ние в курсовете по нейрографика ще ви науча как вие сами да разчитате и да разтълкувате вашите рисунки. Но това не е моя работа. Това е ваша работа. Вие да се научите как да си тълкувате и как да си препрограмирате това, което искате да ви се случи. Затова съм ви направила тези интересни оферти. В края на този workshop ще ви разкажа и за тях.
А сега да обърнем внимание на всички, които в момента имат лек дискомфорт. Какво значи това? Това е свързано, ние го наричаме с нашия вътрешен контрольор. Нашия вътрешен контрольор, неговата задача е да ни пази, да бъдем винаги в този баланс, да не излизаме от зоната си на комфорт. И когато почнете да рисувате нейрографика, както всички сега, и почвате да хармонизирате всички възможни конфликтни ситуации, които вашето подсъзнание възприема като истински, които може и да се случат, за да осъществите това свое желание, вие почвате да се променяте, почвате да се трансформирате. И вашия вътрешен контролер казва: о, не, това в никакъв случай не трябва да се случи, и почва да ви създава такива неприятни усещания, за да престанете да рисувате. Или по-точно да престанете да се променяте, да престане тази трансформация. И затова има един златен закон в нейрографиката и искам всички много добре да го чуете. Винаги, всяка една рисунка трябва задължително всичко в нея да се окръгли. Дори сега, точно за той е направен точно за вас, за тези, които имате този дискомфорт. Дори до сега на някой от вас, в който ви се струва тъпо, скучно, безинтересно, или глава ви боли, или почват около вас постоянно хора да се движат, да ви пречат и да не ви дават възможност. За Бога, моля ви, поне окръглете абсолютно всичко и тогава може да оставите рисунката. Но аз ви гарантирам, че когато окръглите всичко, това ще е преминало. И вие ще сте забравили за този дискомфорт и ще сте показали на своето подсъзнание, че вие сте тези, които можете да управлявате процеса. И вероятността вашето желание да се сбъдне ще бъде още по-голяма и още по-голяма. Затова продължаваме с окръглянето и наблюдавате дали този дискомфорт ще се промени, кога ще се промени, кога ще се откаже вашия вътрешен контрольор и ви остави спокойно да преминете през тази трансформация. И наблюдавайте как пред очите ви се изменя вашата рисунка. Това е вашата реалност, която вие с този метод може да я променяте. И вие сте тези, които може да се научите всичко това да правите сами. И да повишите качеството на живота си. Или да разрешите проблеми, които от години не можете да разрешите. А всичко това ще стане с помощта на вашето подсъзнание. Не знам дали сте виждали как се рисува обикновено съзнанието и подсъзнанието, като един айсберг, който нашето съзнание е тази част, която отгоре се подава над повърхността на морето, на водата. И това са обикновено едни 10%, а останалите 90% са дълбоко, ние не ги виждаме, не ги забелязваме. Но нейрографиката е метод, в който ние работиме точно с тези 90%. И нашето подсъзнание знае много, много добре кое е най-доброто за нас. И когато му кажем точно какво искаме, а това става точно с езика на нейрографичното рисуване, вие вече ще разчитате, че вашето подсъзнание ще ви помогне, ще създаде ситуации, всичко това да се случи по най-добрия начин за вас. Това също е много важно. По
повтарям, добрият начин за вас. Защото някой път ние с нашите 10% съзнание искаме неща, които не винаги са добри за нас. И когато повярвате и когато видите, че метода работи, не винаги ще ви се сбъдват всички желания. Но вие ще знаете, че това може би е по-добрият вариант за вас. И повярвайте ми, живота ще стане доста по-различен за вас. Вече 7 години рисувам нейрографика. И сигурно имам приятели тук, които ме познават и отдавна и знаят как се промени живота ми. И много се радвам, че и те рисуват и ме следят в тези въркшопи. Много е приятно, когато по улицата, вчера така имах отново една такава среща, ме спират хора и ме прегръщат. Не се притеснявайте, вече съм свикнала и е много приятно това да ми се случва. Естествено, аз вас да не ви виждам и да не ви познавам лицата, но когато получавам тези обратни връзки, ме зареждате с толкова много енергия и с такова удоволствие да предавам този метод. Може, ето една от трансформациите, които вярвам, че ще ви е интересна, която постигнах точно с нейрографични рисунки. Това беше да се появявам на екран. Аз съм художник и знаете, че художниците не са актьори, които обичат да излизат на сцената. Ние обичаме да сме си зад платното, да се крием за платното и не обичаме много да сме в прожектора. И тогава нарисувах няколко нейрографики на тази тема. И сега вярвам, който вече ме виждате, дори много хора казват, че не вярват, че аз съм имала този проблем. Не стана с една рисунка, наистина, но в край на краищата имах резултат и както виждате, резултатът е вече и пред вас. И не само това са големите трансформации в моя живот. Изцяло се промени начина, по който живея. Една от любимите ми истории, които обичам да разказвам, това е как се сбъдна моето желание повече да пътешествам и да имам възможност повече за активна почивка. И когато изучавах метода на нейрографика и автора на метода Павел Пискаров ни каза, а сега нарисувайте най-смелото си желание. И аз тогава нарисувах да имам 4 почивки през лятото. Това ми се струваше абсолютно невъзможно тогава на този етап. Наистина бяхме по-напреднали в изучаването на метода и вече знаехме много техники, които да използваме и трябваше точно тях да ги приложиме, за да осъществиме някаква толкова смела мечта, която даже не вярвахме, че може да се осъществи. И още първото лято, не че само беше осъществено това, но сега вече почивките ми почти не мога да ги изброя, защото имам вече прекрасната възможност да работя от всяка част на земното кълбо. И много често моите почивки, аз ги наричам творчески почивки, в които не само
почивам, но и в същото време водя workshop-и, не преставам да се свързвам с всички мои курсисти, защото всяка седмица имаме срещи, в които аз отговарям на въпроси. Тези срещи не прекъсват. Дори и аз, когато съм на почивка. И сега мога да ви споделя малко повече информация и за мене. Ако все още не сте видяли, аз съм инструктор по нейрографика от 2019 година. Иначе съм художник по образование, педагог, методист. Имам няколко учебника в нашата образователна система. Развила съм метода "Рисувай с две ръце", които научих много деца, а и не само деца, и възрастни, по този начин да правиме баланс на творческото и логичното мислене на двете полукълба. В София имам център за творчески занимания с ателие, в който провеждам и моите присъствени курсове. Имам платформа за обучение по нейрографика и повечето обучения вече са онлайн. Не е нужно да идвате в ателието ми, но все пак имаме и тази възможност. В момента съм и главен супервизор в българския филиал в Института по психология на творчеството, учебен център Павел Пискарев. Имам щастието да обучавам второто ниво, след като завършат инструкторите, а това е нивото за супервизори, тези, които дават обратна връзка на вашите нейрографични рисунки. Чудесно, продължавайте да окръгляте. Има ли някой, който е окръглял абсолютно всичко? Дайте ми обратна връзка. Докато чакам вашите отговори, мога да ви разкажа и за моя курс "Отключи художника в теб", защото смятам, че това е част от мисията ми на тази земя. Не само да работя с деца, но и да разблокирам творчески потенциал на голяма част от човечеството, което е спряло да рисува. Да, виждам, че някои сте се окръгли. Браво, браво, браво! Само, че погледнете, защото имам леки съмнения, че може би са ви малко линийките. Защото в нейрографиката има едно правило, в което казваме: количеството линии определят количеството невронни връзки, които сте направили, а те на вас са ви нужни. Затова погледнете вашата рисунка и ако не прилича много на моята, добавете още някоя друга линийка, за да бъде изпълнен вашия лист с такива трансформации. И сега ще ви покажа и следващата стъпка, която следва, след като сме окръглили абсолютно всичко. Така, а тя е да вкараме енергията на цветовете. В нейрографиката в първия курс изучаваме всички правила и принципи, а енергията на цветовете се изучава чак в третия курс. 9 са курсовете, в които може да изучите всичките алгоритми, които автора на метода Павел Пискаров ни е дал. Но сега да преминем към оцветяването. Оцветяването също има някои важни правила. И това са, че трябва с един и същи цвят да обедините няколко форми една до друга. Ето, да речеме, аз избирам тази форма и сега трябва да реша към нея коя форма
искам да добавя, така че на мен да ми харесва. Имам винаги много възможности. Може да е тази, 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 тази. Вие си търсете тази, която на вас ще ви хареса. Ще ви допадне и ще създаде една по-голяма жълта форма. Може и да са... Трябва задължително да са повече от една. Да са две и повече, ние казваме. И сега, може би, тази ми харесва. Сега, аз съм си купила преди няколко дена нови маркери и сега искам да им се насладя. Аерографика може да се рисува и с моливи, и с маркери, както разбрахте, и с химикалка. Някой от вас, тук съм пропуснала, не пречи никога да се върнете и отново да си окръглите. Който рисува с химикалка, може утре да си намери цветни моливи и да си отсвети своята рисунка. Във всеки случай тя става много по-силна и много по-въздействаща, когато вкарате и енергията на цветовете. Но ако нямате, спомнете си златното правило в нейрографиката. Всичко да бъде окръглено и след това може да оставите вашата рисунка. Сега тук ще ви покажа как изглежда невронната мрежа. Сигурно ще ви бъде интересна. Ето, погледнете. И погледнете и вашата рисунка. Дали самата тя не почва да прилича точно на невронна мрежа? Това е целта на нашето рисуване. По този начин нашия мозък разбира нашите мисли, това, което сте нарисували на листа. Точно като и я оприличите на невронна мрежа. Аз си спомняте вече, коя невронна мрежа ни помагаше? Огледалните неврони, които ни помагат, за да осъществите своето желание. А рисувайки, ние възпламеняваме и свързваме стари неврони или нови неврони, така, че да получиме отговор или да сбъднете своето си желание. И продължаваме сега с отцветяването. Сигурно вече голяма част от вас са влезли в нашата група Мега нейрографика. И там може да разгледате толкова много рисунки на хора, които отдавна рисуват нейрографика, да прочетете, да видите техните резултати, какво са споделяли. Съвсем наскоро една моя курсистка ми разказа как е успяла с администрацията да се пребори на една банка. Имала е проблем и си казали, че няма да могат да ѝ го разрешат в рамките на една седмица. Но тя е седнала отстрани на гишето, казала: добре, ще изчакам, пробвайте, моля ви се. Отидете по-нагоре да разберете дали наистина няма начин да се разреши проблема ми. И буквално след 10 минути, след като тя е нарисувала алгоритъма, който е подходящ за такива случаи, той, разбира се, е в по-малки формати, и ми се обади впечатлена да ми каже как е заработил толкова бързо за нея, е имала разрешение на казуса. Или друга моя позната, която отдавна също рисува нейрографика, трябвало и определена сума пари за много кратко време, трябвало да намери тази сума пари. И така сяда, рисува и на следващия ден тя се сеща точно на кой партньор може да се обади, за да й помогне за намирането на тази сума.
географика. Това е начинът, по който работи метода. Ние просто се сещаме много често какво да направим или просто привличаме хора, които да ни помогнат да осъществиме своето желание. Настройваме нашия мозък на такава чистота, че това нещо да се случи. Обичам да разказвам историята за моите кучета, защото си спомням, че когато изучавах метода, Павел Пискаров разказваше как съседското куче го измъчвало с шумния си лай, а ние имаме точно теорията, че нейрографиката помага само на човека, който рисува. Това е много важно, между другото, може би още в самото начало трябваше да ви го кажа, когато си писахте своите желания. Нейрографиката на практика работи наистина само с нашия мозък. Ние не можем да повлияеме по никакъв начин на хората около нас. Колкото и да имаме желание, това просто е невъзможно. Затова, ако вашето желание е свързано да направите с някой друг човек, да го повлияете по него, няма да бъде сбъднато. Но, ако имате много силно желание, вие можете да се сетите какво да направите, за да помогнете на този човек или за да осъществите този контакт или по някакъв начин да обясните на този човек какво искате от него. И тогава точно този пример за кучетата беше, ние по никакъв начин не можем да повлияваме на кучетата, но аз рисувах рисунка, моите кучета да не лаят толкова много на плажа, тъй като ние естествено с моите любимци ходим на плаж и те са доста шумни, който ги познава. Сега изненадващо спът много кротко и тихо. Още не сте се момент от екипа, да. Добре. Ето има си загрижен екип, който винаги следи какво се случва. Благодаря ти. Да. И питането е дали съм забравила за събитията. Не забравям за събитията и за събитията след малко ще порисуваме. Но сега отцветяваме. Разказвахме за кучетата, че когато нарисувах тази нейрографика, просто аз се сетих какво мога да си помогна сама. Затова това е метод, който ни помага за разрешаване и на казуси, които външно не зависят от нас, но ние намираме начин какво да направим. И сега тук в чата върви, някой си спомня, че в предишни мои въркшопи съм ви дала за събитията, които могат да ви помогнат. Обичам на новичките да давам тази помощ. Какви са тези събития? Събитията са случвания, тъй като сега вече работите с вашия мозък. Случвания, които на пръв поглед ви изглеждат случайни, но те въобще не са случайни. Затова сега ще имате една задача да следите за тези събития, след като свършите тази рисунка. Това се наричат синхронични събития. Може да загуглите в Google и да прочетете повече за тези синхронични случвания. Сега няма да обърнем толкова много внимание, но съвсем нейрографично мога да ви помогна да си ги създадете. И как може да стане това? Сега още малко ще отцветя и тогава ще ви покажа кой маркер. Имам още един цвят, който искам да добавя и след това ще ви покажа как можете да си нарисувате синхроничните случвания. Пак казвам, ако имате въпроси, си ги записвайте. Утре по същото време ще можете да ми ги задавате в Zoom
защото там ще бъде следващата ни среща. Много се радвам, че има хора, които отдавна ме следите и си спомняте, че съм давала такива случвания, но в нейрографиката има най-различни алгоритми. Това е мой авторски алгоритъм, който, пак казвам, съм го направила основно, за да ви покажа, да усетите дали ви харесва този метод и дали ще решите да го изучавате. Изучаването може да започне веднага, защото в момента, в който вие се регистрирате и си закупите курса, вие получавате достъп до този курс и най-хубавото е, че можете да рисувате и да работите още в първи урок по ваш казус, вече с всички правила и принципи. Може да си работите с вашето темпо, а не да изчаквате, когато имаме курсове. На всяка рисунка получавате обратна връзка, така наречената супервизия, която ви даваме насоки какво още може да се подобри във вашата рисунка. Девет са курсовете, които се изучават в нейрографиката, но първите 3 са базови, в които се изучават. Първия се изучават правилата и принципите, втория се изучават азбуката на нейрографиката и в третия се изучават как да използвате цветовете, за да използвате енергията на цветовете. Сега оцветявате съвсем интуитивно, като децата. Не е нужно да имате тези знания. Вашето подсъзнание със сигурност ще избере най-подходящите цветове. Но когато се научите и тях да ги ползвате осъзнато за точно определено какво искате да постигнете във вашата рисунка, тя става още по-въздействаща. Така, и сега ви обещах за синхроничните случвания, как може да си ги програмираме на листа. Просто взимате черния маркер и почвате да ги търсите къде точно се намират. Те са се скрили, обикновено ние затова ми казваме, че те на пръв поглед изглеждат случайни, но нищо случайно не се случва, когато рисуваме нейрографика. Къде се намират? Сега ще открия едно синхронично случване. Ето едничко. Просто виждам една дъга и се досещам, че може би точно там се е скрило. Сега къде е още? Те са най-различни големини. Ето тук имам още едно. Задължително окръглям навсякъде, където се появят остри ъгълчета. Къде? Ето тук има още едно. Синхроничните случвания ви помагат да се доближите още повече и повече до резултата, към който се стремите. Затова вие решете колко синхронични случвания имате нужда. Ако ви трябва малко повече увереност, повече си нарисувайте. Важното е да ги откриете.
И забележете, че те ще се получат във всеки един от дните ви. Първия ден, втория ден ще се появят, третия ден, дори и извън тези 3 дни. Които имате още да отцветявате, отцветете си всичко и тогава добавете и тези синхронични случвания. Или тези кръгчета. Вижте как става още по-красива моята рисунка, когато се появят толкова много синхронични случвания. Или толкова много кръгчета. Така виждам, че някой не е чул какво са синхроничните случвания. Това са случвания, които на пръв поглед изглеждат случайни, но са свързани конкретно с вашата тема. Сега ще дам пример. Да речеме, в последния курс, който водих при мене, след дамата, която рисуваше, сподели, че си търси нов дом, който иска да си смени апартамент. И в същия момент жената, курсистката до нея, каза: но аз съм брокер, това работя. Това е синхронично случване. Никой не е знаел, че тази дама търси нов дом, нито брокерката, че седи точно до човек, който е неин клиент. Но ето, иерографичното рисуване, а тя на тази тема е рисувала, я води до човек, който седи до нея, който може да й разреши проблема. Или синхронично случване е също, когато, да речеме, отваряте и четете в книгата точно по казуса, по който вие сте рисували. Или отивате на кино и главният герой също говори точно за темата, по която вие сте рисували. Затова казваме, че те приличат на случайни, но никак не са случайни. Това е защото ние настройваме нашия мозък да почне да привлича такива случвания, които да ни помогнат да намериме решението или да изпълните вашето желание. Колкото повече такива случвания хванете, защото те със сигурност се случват много често, но не винаги ние сме настроени да ги откриваме. Не винаги се сещате, че това наистина е синхронично случване. И това е едно от нещата, които ние изучаваме в курсовете. Как да наблюдавате себе си, как да наблюдавате целият този процес, за да можете вие да станете още по-осъзнати. Затова казвам, че нейрографиката е осъзнато рисуване. Но всичко това си има начин как да стане. И имаме специални фокуси на вниманието, през които докато рисуваме, трябва да следите процеса на трансформация. Всичко това се изучава в моите курсове. Курсовете, между другото, са сертифицирани и вие получавате сертификат от Руския институт по творчество. Даже сега ще ви направя един слайд-шоу и ще ви покажа какво можете. Ето, какво получавате на практика от първия основен курс. Първият основен курс при мен струва 320 лева. Вие можете пак, както казах, да го започнете веднага, щом си заплатите таксата. Вас ви включвам и вие получавате видеята, по които може да почнете да работите. Имате 6 въвеждащи урока, в които получавате общи познания за метода нейрографика.
кои са 10 основни принципа, как точно да рисувате нейролинии и малки мини видео уроци за техники на рисуване, които ви помагам аз като художник. След това имате 5 обучаващи видеа. Това са 5 урока, в който вие научавате различни техники за различни ситуации. Едни от най-използваните техники в нейрографиката се изучават точно в първия курс. И една от техниките се нарича алгоритъм за разкриване на намеренията. Алгоритъм, с който може да задавате въпроси, ако имате някаква неяснота. С това е алгоритъм, който може да започнете разрешаването на определен казус. Другия алгоритъм, който е много разпространен и който ние много използваме в нейрографиката, това е алгоритъма за премахване на ограничения, или много често може да го чуете с трите букви АСО. На руски значи алгоритъм за снят ограничения. Ние по този начин също сме го оставили да остане с тези 3 букви. Това е алгоритъм, в който може да отработвате казуси, проблеми, страх, да търсите разрешение, да премахвате различни ограничаващи вярвания. Тук в този курс ще го научим в 3 варианта, в които може да го ползвате. И последния алгоритъм, който е много интересен, някои от моите курсисти, които не го знаете и имате си го вече в личните профили, аз съм ви го актуализирала, елате си в личния профил, ще може да си го видите, защото той е сравнително нов. Павел Пискаров преди, може би, половин година ни го даде тази техника, а е много готина и много интересна, която се казва алгоритъм за сваляне на санкции. Алгоритъм, който санкциите, които ние обичаме много често, особено в България, честичко се чуват. Правителството е виновно за това, съседите са ни виновни за това. И санкциите, които ние слагаме към света около нас, но някой път слагаме и към нас. И как точно тези санкции да ги отработиме. Това е всичко, което се изучава в първия курс. Аз ви казах, че курсовете са 9. Сега съм ви направила едни много готини оферти, които можете да си закупите. Сега, с какво са по-различни моите курсове? Казах вече, че първото може да стартирате веднага своето обучение. Това рядко имате такава възможност, а при мен това може да се случи. Защо? Защото получавате личен профил или място, в което се съхраняват всички ваши закупени видеа и всички супервизии, всички рисунки, които предавате, седат на едно определено място, което си е лично ваше, което имам само аз достъп като преподавател и вие. Няма опасност информацията, която ми давате, да бъде разпространена извън това пространство. В рамките на 7 дена, след като ми предадете ваша рисунка, аз ви правя обратна връзка или мой екип с моите супервизори ви даваме обратна връзка. Какво точно трябва да промените в рисунката, за да стане по-добра и по-добре. И така след всяко предаване на задание, вие се научавате още по-добре и още по-добре да ползвате метода сами. Защото това е целта, да ви науча с маркер в ръка, винаги във всяка една ситуация, където и да се намирате, вие да може да си разрешавате вашите казуси, проблеми, желания, бизнес проекти. Винаги имате и моята подкрепа, защото всяка седмица имам специална среща за всички мои курсисти, които му отговарям на вашите въпроси, давам ви напътствия. Много се радвам, когато слушам и вашите споделяния. Срещата е в Zoom, няма значение с коя част на света сте. Винаги е удобно да се срещнем и да ви отговарям. И, което е много важно, имате техническа поддръжка от моя екип. Защото за някои тези технологии все още ви се струват малко сложни. Винаги може да разчитате на нас, да ви обясним как да ползвате, защото може да ползвате и от телефона си, може да ползвате и от компютъра си тази програма за обучение. И ако имате някакви затруднения, ние винаги ви помагаме. И най-готиното, което ставате част от нашата общност, рисуващи хора, които знаете как с помощта на метода нейрографика може да управлявате реалността си. И винаги имаме и подкрепата един на друг, защото със сигурност
много хора има, ако им споделите, че с помощта на рисунки може да разрешавате проблемите си, те ще ви погледнат малко и няма да ви повярват. Докато при нас, в нашата общност, спокойно може да споделите, да попитате, някой да ви даде съвет как, с каква техника може да си разрешите проблема, защото техниките са много, както ви казах. Ето сега ще видим колко са курсовете. Сега ще ви разкажа и за офертите, но исках преди това да ви покажа. Ето вижте, 9 са курсовете, които можете да изучите. Това са 9 сертифицирани курса от Института по психология на творчеството. Получавате руски сертификат. Първите 3 ви казах, че са най-важните, базовите, 3 основни курса, в който в първия научавате правилата, втория научавате как да ползвате, как да моделирате това, което искате да ви се случи, а в третия получаваме как да използваме енергията на цветовете. Пакета от първите 3 е задължително да бъде минат последователно, а след това вече може да си закупувате другите, както на вас ви е удобно, не е задължително, но имаме и голям пакет. Ето сега офертите, които ви обещах. Първата оферта, момент само да намалиме тук, за да се вижда добре. Така. Ето. Готово. Така, голямата оферта, ако желаете сега да закупите и 9 курса, целият пакет, да имате достъп до цялото знание, което Павел Пискаров ни е дал, можете да закупите този пакет сега на цена 2880 лева, но към него ще ви прибавя бонус още 8 курса, които са новата ми поредица от сакрална геометрия. Затова, ако желаете големия пакет, можете да сега да запишете голям пакет в чата и ще получите, екипа ще се свърже с вас и ще получите информация за този линк. Ще ви дам за този голям пакет, в който получавате 9 курса и бонус още 8 курса, които са в поредицата сакрална геометрия. На практика 17 курса получавате като цял пакет. Второто, което съм ви подготвила тук на тази страница, това е нашия клуб. Ако желаете, след малко ще говоря за клуба. Сега предпочитам да ви разкажа за 2 сертифицирани курса, които можете да закупите. Ето ги. Ако си купите 2 курса, които вие си избирате, първи и втория да речеме, ще получите още 2 като подарък. Ето 2 курса, първи и втория са 620 лева, а следващите 2 са ви подарък от курса по сакрална геометрия. Те са на стойност, подаръка ви е на стойност 360 лева. Курсовете по сакрална геометрия може да си ги изберете, защото знам, че някои от вас вече са си закупили. Може да си изберете някой, който на вас ви харесва. Затова, който има интерес към закупуването на 2 курса, напишете 2 плюс 2, защото на практика това е офертата. Купувате 2 курса от сертифицираните и получавате като подарък още 2. Така, каква друга готина оферта съм ви направила? Да, това е лабиринта, който е един от любимите ми курсове от поредицата сакрална геометрия. Ако си закупите лабиринта сега, той е на цена 180 лева, към него ще ви подариме още един от поредицата курсове по сакрална геометрия. Вие ще си изберете, ще си разгледате и ще си изберете, който на вас ви допада. Затова, ако някой иска пък тази оферта, може да напише в чата лабиринт и ние ще ви изпратим. И последната оферта, която преди малко започнах да ви казвам, това е абонамент за цялата година за нашия клуб по нейрографика. Нищо не съм ви разказвала, сега ще ви разкажа няколко думички за клуба по нейрографика. Това е място,
или това е моята библиотека на всички workshopи, които съм направила. Вътре курсове няма. Вътре има само workshopи над близо 100 броя вече ще станат, на най-различна тематика, която всеки месец рисуваме нов workshop в клуба. Вече 3 години този клуб съществува и са се събрали толкова много въркшопи. Вие в момента, в който имате достъп до него, разполагате с цялата библиотека от такива въркшопи. По принцип този клуб основно съм го създала за всички курсисти, които вече са минали курса, за да може да се срещаме, да си обменяме и да разработвам нови техники, за които да им помагам за разрешаване на техни проблеми. Но много често се включват в клуба и хора съвсем новички, които просто искате първо да пробвате, дали ви харесва и след това да решите вече да изучите курсовете. Пак казвам, в клуба нямаме уроци, а с само workshopи. Ако искате да изучите и да ползвате метода, най-добре е да си закупите първия курс и да продължите вече, ако искате, и останалите курсове. Това беше моите оферти, които исках да ви предложа в този workshop. А сега имам още малко задачки. Вярвам, че всички вече сте отсветили. Имам още 2 много важни стъпки, преди да си качите вашите рисунки в в албума, който след малко ще направя. И каква е тази важна стъпка, която сега трябва да направим? Това е да нарисуваме помощта на Вселената. Има много начини да се нарисува тази помощ на Вселената. Най-важното е тази линия, с която ще нарисуваме тази помощ, отново да е нейрографична. А си спомняте какво в началото ви разказвах, че нейрографична е линия, която изглежда като река. И като една мощна река, нека Вселената мине през вашата рисунка и ви даде подкрепа и помощ това да се случи, да се сбъдне вашето желание. Ето я, моята подкрепа. Сега на някои места изчезнаха всички заобления, които имаше по тази линия и се появиха отново прекрасни възможности или такива ъгълчета, които аз сега ще окръгля отново. Да, ще имате възможност и утре да ви отговарям на въпроси, свързани с офертите, разбира се. Даже сега, може би, и ще ви ги напишем. Ще ги изпратя на стената отгоре, за да си ги погледнете. Пак едната оферта е голямата оферта, в която може да си купите всички курсове, сертифицирани, 9 сертифицирани курса. И да получите подарък още 8. Можете и да си купите просто първия курс, което е винаги съществува като оферта. Курсовете при мен са 320 лева. И разбрахте колко неща към тях получавате. Веднъж влезете ли в моята платформа за обучение и имате винаги достъп до моите срещи. Защото това е много важно за мен, защото почнете ли един път да използвате метода на нейрографика, той остава за цял живот и вие винаги имате възможността при мене аз да ви актуализирам тази информация, защото
Аз работя в Института по психология на творчеството и актуалната информация аз я актуализирам и в моите курсове. Първия курс съм го презаписвала доста пъти. Винаги може да дойдете, да задавате въпроси. Тази среща, вярвам, че и за вас е много ценна. Ежеседмично да имате възможност да се срещнете с мен. Ето, вижте колко мощна река премина и през моята рисунка. И сега последното, което трябва да направим е затваряте очи, обръщате няколко пъти листа, така че вече да не си спомняте кое и къде се намира. Прекарвате ръка с листа с затворени очи и решавате къде се намира, къде ще се сбъдне вашето желание. Ето, според мен, ето тук ще се сбъдне моето желание. Отварям очи и точно там рисувам един голям кръг. И да видим дали сте успели да отгаднете, че точно при мен е някъде по средата между първия и втория ден. Дали ме чувате, защото виждам, че твърдите, че е прекъснал звука. При мен всичко е добре. Ако ви имате проблеми с звука, по-добре е да презаредите страницата, защото може при вас да е проблема. За да виждам, да, че на руския маркера е създал проблеми, затова ние нейрографиците винаги имаме няколко маркера под ръка, за да можем, когато се случи да свърши, той винаги от време на време свършва, което е естествено, да може да продължиме да рисуваме. Сега, това, което правя, че отново навсякъде, където са се появили остри ъгълчета, отново имам прекрасната възможност да ги окръгля и да хармонизирам. Вижте, правя да се вижда много ясно къде се намира моят отговор. Тук виждам въпроси. Трябва ли вселенската линия да се пресича? Да се пресича с последния кръг. Не е задължително. Може и да не се пресичат. Но вселенската линия трябва да влиза от някъде и да излиза от някъде. Виждате, че в това рисуване всичко, абсолютно всичко се стараем да е свързано. Няма никъде кръгче, което да не е свързано с всички останали линийки. Това е защото в света, в който живееме, ние всички сме свързани. Нищо не съществува само за себе си. Това също може да ви е интересно. Всички, които смятате, че не можете да рисувате, направила съм специален курс за вас, който се нарича нейротехно оцветяване колор, в който съм ви дала най-различни техники за работа с маркери в нейрографиката, за работа с моливи в нейрографиката, как да смесвате цветовете, как да създавате тази красива рисунка. И това е част от курсовете по сакрална геометрия, които преди малко ви предложих да си ги купите на голям пакет. Затова някой от вас, ако има няма увереността, че може да рисува, със сигурност ето този курс също може да ви помогне.
можете да пишете в чата или да пишете в месенджера и там ще ви отговорим на тези въпроси. Но, пак казвам, утре отново имаме среща. Вече ще разглеждам вашите рисунки, които ще сте си предали в албума и там ще мога да отговарям и на тези въпроси. Да. Добре. Така. И това е вече към края на нашето рисуване. И сега съм решила на една от вас да й дам да спечели наградата за 1 месец безплатен в моя клуб по нейрографика. И сега ще мина по чата, който е писал. Сега вече ще разбере, че може и да участва в тази томбола. Надявам се само да не попадна на клубник, който вече участва в клуба. И ето, спирам се на Кремена Янкова. Ето Кремена Янкова. Може направо долу да ти пиша. Сега ще си запомня ще си запазя твоето име. Момент да си запиша. Винаги обичам да зарадвам някой, който е участвал в този курс и сега ще имаш възможност 1 месец да присъстваш в нашите клубни срещи. В момент да запиша един, за да си получиш. Утре, който ще участва в Зума, също ще имам по една награда. Затова ще има още изненади. Добре, записах си името ти. Затова със сигурност тук много въпроси виждам, че ми зададахте. Виждам, че моят екип се опитваше през цялото време да ви помага и отговаря, но запазете си въпроси и за утре. Утре по същото време е нашата среща. Само, че този път ще бъде в Zoom. Ще ви пратиме линк, в който може да си предадете рисунките в албума и утре ще ги разгледаме. И утре също ще ви дам обратна връзка, какво може още да подобрите във вашите рисунки, за да ви се сбъдне това желание, към което вие се стремите и което днеска всеки от вас имаше своя цел поставена с помощта на тази рисунка да сбъдне някое свое желание. Затова до утре по същото време очаквам ви. Този път ще можем да си говориме един с друг. Ще бъде залата отворена 15 минути по-рано. Значи от 15 часа ще бъде отворена, за да може да си пробвате камерите. Само да знаете, че са ограничени местата, затова по-раничко елате, който иска наистина да задава въпроси, а не само да гледа, а който иска да гледа, ще бъде излъчвано по същия начин в страницата ни, ще може да я гледате и по същия начин, както сега го виждате. Затова, който иска да му отговарям, елате по-рано, включете се в Zoom, а останалите може да ни гледате по този начин на екрана на лайв. И така, доскоро ще ви изпратя отново офертите, защото виждам питания. Пишете ни, ако имате интерес към някой от тях. Ние ще ви изпратиме линковете. Чао от мен, до утре, до новата ни среща. Нещо още. Виждам колко много лайка сте ми сложили. Благодаря за което. Ако ви е харесало това видео, можете да ми сложите и още една оценка. И ако мислите, че на някой ще бъде интересно, може да пратите или да го споделите на вашата стена. Вече виждам 52 споделяния. Чудесно. Благодаря на всички, които сте решили да споделите този workshop.
Може би ще сме полезни и на други хора, защото нейрографиката е метод, който в момента се разраства все повече и повече и е толкова хубаво, че може да разрешаваме проблемите си с помощта на рисунки и така да стигнем и да направим Земята наистина едно хубаво кътче, както автора на метода Павел Пискаров казва, че неговата мечта е да направи планетата на рисуващи хора. И се радвам, че толкова много българи вече се включвате и вече и вие, всички, които участвахте, вече знаете какво е и знаете, че можете това вие сами да го постигнете, защото точно това изучаваме в курсовете. Как сами да ползвате метода нейрографика. Ако има между вас хора, които искате това да стане ваша професия, можете и това да ми запишете професия и аз непременно ще се свържа с вас, за да ви кажа как всичко това може да се случи, да станете инструктори или ако сте психолози, терапевти, педагози, може да ползвате този метод в ваши практики. Затова пишете ми професия. Сега отдолу поне ще мога да видя, толкова дълъг чат имахме, че трудно ще бъде целия да го погледна, но всички, които пишете сега най-отдолу, ще успея. Пишете професия и аз ще се свържа с вас, защото има различни варианти, които на вас трябва да обсъдим кой вариант за вас ще бъде най-подходящ и най-добър. И така, до утре очаквам, който има резултати да го сподели, а който има въпроси да задава, аз ще ви дам напътствия на рисунки, които имате нужда още нещо да се подобри в тях. И така, до скоро!